вече зле ми става от някакви постове в интернет, нещо в мен се счупи. Аз не изпитвам желание да помагам на хората, поставям себе си на първо място и съкън много съм счупен. Взаимоотношенията се градят на взаимни компромиси. Трябва да направиш компромис, за да ти върви в любовта. Всичко е красиво, всичко е прекрасно, няма лошо, всичко е добро. Глупости на търкалета. Всичко това го публикуват хора, които да продават своите програми за оправяне на счупвания. Само че искам да ви кажа, хора, не сте счупени. Помадрели сте просто. Просто сте казали край. Няма да позволя да се възползват от добрината ми повече. Ще гледам ситуацията от високо, преди да се впусна да помагам на който и да е, преди да се впусна да подкрепям който и да е и преди да подаря на някой каквото и да е. Това е мъдрост и не счупване. Относно компромисите за добри взаимоотношения, всеки компромис със себе си е удар по вашата увереност. Представете си филм, екшън, ринг, двама противника. И двамата искат да спечелят медал. Само, че вие сте онзи човек, който казва, аз съм много добър, нека да ме удари един път. И противника ви удря. Аз съм много добър, нека да ме удари още един път. И противника пак ви удря. Докато не ви нокаутира. Докато не изцедите енергията си и да не може да станете. Не може да се защитите. Нали сте отишли за медал? Защо е нужно с вашата добрина да позволявате на някой да ви удря така? Представете си сега, че там измежду публиката седи едно дете, което вие много обичате. То ви гледа оплашено, но в същото време в очите му четете и гордост, и вяра, че вие може да се справите. Ще го предадете ли? В един момент вие се изправяте. Естествено е, че няма да рипнете на крака след толкова много удари. Естествено е, че той ще ви зашамати още веднъж. Изправяте се с всичката сила на света и си взимате медала. Печелите матча. Взимате матча. Какво от това, че сме добри? Това, че поставяш граници, не означава, че си лош човек. И онзи противник, с който се биехте допреди малко, онзи противник, от който кървите, от който нямате сили да се изправите, нямате енергия да тръгнете на където и да е, онзи противник сте вие. С всеки компромис със себе си, вие удряте вашата увереност. И не мисля, че това е счупване. Прекалено дълго сте оправяли, сте бил спасител на някой. Не сте се заредили с енергия. Защото всичко е в даването и получаването. И абсолютно целият живот на човека се проектира върху това. Даване и получаване. Дори и мача, за който говорихме преди малко. Естествено, че един спортист е дал и време, и сили, и енергия, за да се подготви. Но той отива там, за да вземе медала. Той не отива просто така да му бият чамари
Та ако щете и търговията е направена за възоснова на вземане и даване. Представете си, примерно, идвате при мен и купувате домати. Обаче аз не ви искам пари. Утре идвате пак и пак купувате домати. Аз пак не ви искам пари. В един момент моята сергия ще опразнее. В следващия момент и производителя няма да има средства, за да може, защото си е изхвърлил доматите, няма кой да ги купи. Свързани сме, ние сме едно цяло. Всичко зависи от вземане и даване. Няма как постоянно да даваш и да не получаваш благодарност, любов, подкрепа, уважение. И ти си този, който трябва да си го изискаш. Аз подкрепям теб, ти не го оценяваш. Чао, довиждане, лека нощ, приятни сънища, мерси. Това е уважение към себе си. Понякога трябва да сме крайни. Кой е казал, че не трябва? Тези, които ни учат да сме много добри и че всичко е добро. Толкова всичко е добро, ние откъде да знам кое е лошо? Няма лошо. Не, след като това на мен не ми харесва, караме да се чувствам зле, значи това е лошо за мен. И аз няма да го толерирам. Спрете с тези глупости, спрете с тази наивност и проумейте, че това е част от живота. Вие просто сте научили урока. Нищо не ви е счупено. Нищо на никой не дължите. На вас също никой не дължи. Нищо. Ако някой ви подари бомбон, окей, подарете му цяла кутия. Ако вие подарите на някой бомбон и следващия път не получите нищо, зачеркнете го този човек. Всичко е върху даването и получаването. Не може да ни учат ние само да даваме толерантност, да даваме подкрепа. И в един момент как ще се заредиш? Пренебрегвай себе си, за да имаш добри отношения. Взаимните компромиси. Веднъж ще направиш компромис с себе си, втори път ще направиш компромис с себе си, трети път ще направиш и в един момент твоята увереност, твоето самочувствие, ти като човек, къде отиваш? Там долу на земята. Лежиш смачкан и ударен от живота. И гледаш всички около теб. Забавляват се, живеят живота. А ти не знаеш на къде да тръгнеш. Защото разни манипулатори в интернет са решили да те накарат да се чувстваш счупен. Не сте счупени. Помъдрели сте и аз ви поздравявам за това.